Здравейте хора, аз съм Ани Геймплей с 11, с мен е Павлин. Днес ще караме 11-ти епизод, възиме тук трупи 22 тона. За сега ремаркето няма щета, обаче горивото ми е малко. Премалко фейлнах клипа, за да мога да покажа графиката каква е максималната. Защото и така е доста яко, пък на максимална. О, стигнахме бензиностанцията. После той ще кара един курс. Бензинена привършва. Горивото ви свърша, трябва да намерите бензиностанция. Дизел, балут, дизел. Това няма камиони на бензин, да знаеш. Карай фаварийната. Така. Тук вече направо го гаса камила. Тук вече съм го гасил. Сега просто пълня догоре. Видим колко пари ще ми излезне. Сигурно 700 евро, даже повече. 799 евро, 512 литра. Добре, вече съм спокоен, че имам гориво. Ще мина през любимото си място, ето от тук. Защото ме кефи да минавам от тук. Днес е 15 юни, завършихме. Ще очаквате повече клипове, по-често ще мога да качвам. Малко щехме да обърнем към камиона. А, стига, бе. Затова тук не трябва да минавате, защото е тясно, ама аз винаги си минавам тук. Колата. Споко, от. Е, ти сега баш ли мисля? Дай газ. Айде, най-накрая тръгнахме. Така. Колко литри забихме до тук? Да, малко. Спокойно гориво имаме. После пак ще напомним, знаеш, че аз съм схакнат, в смисъл читинг, съм си сложил и имам много пари. Адски много. Ти може си накупиш няколко камиона. Така. После един епизод сигурно Павлин ще кара. Лятото чакайте нови епизоди. Сега на морето мога да направя клипове, влогове. GoPro-то сигурно няма да си го взема сега. Ами ще снимам с телефона на морето, влоговете. Ще ги съединявам. Ще бъдат кратки, обаче няма да са дълги. Ще ги като чакат си дойда в Мездра. Друго какво да кажа? Не знам друго какво да кажа. После като свърват море, че имам повече клипове, обаче до година ще бъдат по-малко, защото матурата онлайн. Ще бъдат по-малко. А сега в момента, що при километрите ти е светнал червен? Защото закарам с превишена скорост. Тук ми е ограничението. Изпреварвам ги, откъде ми падне просто. Фаварийната лента. Без значение. Карай през лук. Ще ми налеш ли? Да бе, ананас. Сипвам. Така. Клипа сигурно ще бъде от две части. Thanks. Тия и тия средните гуми, оп, къде съкъм. И средните гуми вече, както виждате, са с зелено. И тях ги бладисах. За камиончето има 6% щета, обаче ремаркето е по някакво чудо на 0. Непокътнато просто. Въпреки, че нашата фирма, съм ви казвал 1000 пъти, че не се гледа щетата на ремаркето и получените пари, а мен е важно да си закара от товара, без значение щетата. Аз пари. Преди дори не може да паркирам, са мога, що годе. Айде, тази корса я минаваме. Не, оле! Как ще се сбив мантинелата, 100% на камиона гарантирани. Удри войно. Направо излитаме, прибиване. През прозорец. Зато проклетник трябва да кара в другото платно, като вижда, че изпреварвам, ама. С 140 км той камион почва се накланя вече, ама. Ще държи сканията, ще държи. Гледах сега в сайта My Virtual Truck Company, там My Vitesse.
Там имаме 14 000 км, след което след 6 000 км си избереме камион между MP3, т.е. Mercedes-Benz Actros 3, Mercedes-Benz Actros 4, MP4, Volvo FH14 или 16, сигурно. Или Scania T серията, която е така пред по-издължена. Не знаеш, ще видим. Може и Мерцедес Аксор да вземе. Мерджонка. А? Мерджонка викам. Ага. 4 часа и 9 минути стават в играта. По някакво време клипа мога спре без да искаме ние, защото знаете, че версията ми е кракната на бандикама. Поточно не е кракната ми е фри версията и записваме до 10 минути. Затова клиповете са на части. С 100 и колко караме? И 18. На 12, още 250 км път остават. Правя ги луди, просто аз гъста ни я пускам. Реално ни я пускам. 2% щета на ремаркето. Или може камион да вземе от модното Рено, това мода където е. Това понеже до мен е фен на Рено, после ще му покажа камионите Рено. Може ти дам да караш Рено. Рената просто носи макефът. Ще ти покажа модното Рено. Само едно Рено, кола не ме е кефи. Кое? Рено Туингъл. Виждал ли си? Не. Едно... До врата в стил стани да седна. Той Клиото е така. Е, некои. Има и Клиото с 4 врати. Та, баща ми кара Рено Меган класическото. Защото спорт не иска да си вземе. Той обича с по-малки коне. Толкова спортното колко е? Не, сигурно сте над 100 коня. Сигурно 120. Нашто е... Ми тя нашата няма, спорт няма, амортицата си е 110 колата, ако не се добавя чипове. Нашата е Volkswagen Bora. 2000-та или там на английски Jetta. Jetta-та в Америка я бъркат с Bora-та, въпреки че има и Jetta и Bora. Според мен Bora-та си е по-хубава. От Jetta-та? Да. Джетата по новите модели са много яки, обаче не ма кефи бората, че мога това да са някакви такива по-намръщени. Евил. Аре бе, за какво са бават така тия? Ако тук нямаше двойна непрекъсната линия. Еми аз това гледам. Дори да съм още дете и да нямам книжка, се знам, че двойна непресечена линия не трябва да се пресича. Еми аз казвам знаците. Също и единична непрекъсната не трябва. Тук малко ще го караме в насрещното. Каре, каре, брат. Какви са ти олигофрени? От този тунел няма излизане 20 минути заради тия. Е, вече близо е края. А, не. Това не било. Аз мислях, че това трябва вече. А. Ето. Тук някъде, ако не се лъжи, имаше ремонт, да. А, сега ние ще трябва минаваме от другата страна. Не, не трябва, просто е така. Също почна да ги ям тия просто. Бавните. Направо ги дъвкам с парцалките с тази каня. Ми то камион къв е сега. С животни вътре, с крави. Марката. Дав. Или... Дав. Пак ли тунел? Мен трябва да се шкарам само в тази линия.